благодаря много на трите партии, които намериха път, които успяха заедно през последния месец да работят заедно, да стиковат приоритетите си, така че да може наистина в изключително кратки срокове, при това изненадващо обявяване на предсрочни избори, ние да намерим възможно най-добрите представители на българското общество, които са експерти, професионалисти, които през последните 10-15 години имат своите граждански каузи, които преследват. Когато хората са обединени от една идея, когато вървят в една посока, аз нямам никакво съмнение, че могат да работят заедно и да успяват да постигат целите си. Понякога по-трудно, понякога по-лесно. При нас никога не е било лесно, но в крайна сметка, ако е лесно, то не е за нас. То е по-скоро за завършилите Харвард.